Бурен ден в парламента, политически ултиматуми, опити за отлюстване на депутати, нови желаящи за високи постове. Какво се случи в кулоарите на Народното събрание? Това ще разберем сега от Калина Влайкова. Здравей, Калина! Здравейте! На първо време имахме бърз опит за спасяване по мирен път на правителството. За какво става въпрос? Помните ултиматума, който Патриотичният фронт постави на ГЕРБ в спешен порядок до 1 юли да разреши няколко въпроса, свързани с изборите, свързани с бежанците, свързани с ромския въпрос. В противен случай патриотите заплашиха, че ще оттегля подкрепата си за правителството и съответно така ще го разклатят. Но след спешни совалки в парламента днес Цветан Цветанов ги успокои, започват преговори и търсене на решения. И още едно разклащане в парламента, този път в редици на БСП. Левицата не успя да изключи депутата Георги Кадиев от редовете си. Помните, Георги Кадиев се провини с непослушанието да внесе солово законопроект, който отменя забраната да се агитира на чужд език по време на кампании. Темата обаче определено вълнуваше кулоарите през целия ден. За отлъчването на вечния вътрешнопартиен бунтар червените депутати се бяха събрали почти в пълен състав. Гласуването беше като истинско, тайно, с бюлетини и броене. Резултатът. Не се събират две трети от необходимите гласове от членовете на парламентарната група. Георги Кадиев остава част от парламентарната група. 24-ма пуснали бюлетина за изгонването на Кадиев. 14 подкрепили оставането му в групата. Силата на левицата и на БСП е в многообразието. Да, той трябва да понесе своето наказание за това, че не се съобрази с съмнението на групата, но това наказание не може да бъде изключване. Георги Кадиев беше посъветван сам да прецени, ще остане ли в червената група при този резултат. И той прецени, че ще остане. И това не е другарски съд, а това е по-скоро тест на БСП за самата себе си. Днешния ден ще научи всички нас от БСП, че аршина трябва да е еднакъв за всички. Това не е първи разговор за изключване в БСП. Преди седмици Мишена стана друг депутат, бивш министър и убедителен кандидат за лидер на партията – Драгомир Стойнев. За съжаление, този избор показа, че парламентарната група не се съобрази с мнението на ръководството на парламентарната група, което наистина е доста притеснително. С други думи, бламиране на лидера. Не може да се говори за бламиране на лидера, тъй като предложението за изключването на Георги Кадиев не е дошло от лидера, нито от ръководството. Кулоарните коментари обаче бяха категорични. БСП вече има две парламентарни групи – на лидера и на бунтарите, което показвало, че нещата в столетницата не вървят никак на добре. И още парламентарни вълнения. Въпреки декларирания по-рано консенсус, Патриотичният фронт предложи пореден кандидат за управител на БНБ. Това е ректорът на Висшето училище по застраховане и финанси Григорий Вазов. Така до момента номинираните кандидати стават трима. Предложението от ГЕРБ Димитър Радев и кандидатът на реформаторите Бисер Манолов. Благодарим ти, Калина Влайкова, за днешното пленарно заседание.